Кой е виновен за злоупотребите за милиони в МВР по скандала ОЛАФ? Всичко ново по разследването и още. Президентството и ГЕРБ продължават да се сочат с обвинения за това как са купени джиповете на МВР. Започваме. Плавно покачване на броя на заразените в страната на фона на плавно разпускане на мерките. Утре в клас се връщат учениците от 7, 8 и 12 клас. Сега обаче идват въпросите. Ще се спазват ли мерките за безопасност? Ще се увеличи ли заболеваемостта? И няма ли отново да се наложи тези ученици да се върнат от дома? За сега отговори няма. 2 години по-късно, на същото място, по същото време, отново верижна катастрофа на магистралата Струма, край Сандански заради мъгла. 7 коли, 4 ранени. Милиардерът Джеф Безос напуска собствената си компания Амазон. Най-богатият човек в света обяснява, че работата му изисквала толкова много, че е трудно да прави каквото и да било друго. А българката Мария Бакалова вече с номинация за Златен глобус за най-добра актриса в една категория с Мишел Пфайфър. Best performance by an actress in a motion picture, musical or comedy. Мария Бакалова, Борат, subsequent movie film. Това е по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спаски Йосиф. Добър вечер. Броят на заразените в 5 области в страната удари код червено. На този етап обаче затягане на мерките не се предвижда, съобщи здравния министър. Кабинетът реши, разходите за PCR-тестове на служители, командировани в чужбина, ще се покриват от работодателя. И още, за 2 седмици у нас са доказани 33 заразени с новия британски вариант на COVID-19. Как изглежда картата на разпространението на заразата? И как изглежда броя на хоспитализираните? Отговорите следват. И така, 5 области отново в червената зона по заболеваемост от коронавирус. Само за седмица заразените в Пазарджик, Сливен, Бургас, Хасково и София отново са се увеличили до над 120 на 100 000 души. В столицата се забелязва и плавен ръст на приетите в болница. Увеличават се и положителните проби, съмнителни за британския щам, който е и по-заразен. Въпреки това, здравният министър каза, че на този етап затягане на мерките не се предвижда. В 2 столични болници между 30 и 50% от вчерашните положителни проби били съмнителни за британския вариант на COVID-19. Това, което е притеснителното, е по-лесното предаване на този щам и тогава вече кривите на заболеваемостта могат да променят своя ход, да се забърза покачването, така да го наречем. България може да изследва до 5% от положителните проби дневно за новите мутации на вируса, твърди здравният министър. Това изследване отнема време и то не зависи от бързината на изследването. За 2 седмици у нас са доказани 33 заразени с британския вариант на COVID. В последната седмица в София се забелязва и ръст на приетите в болница с коронавирус. Имаме, разбира се, увеличение с няколко пациента за тези 3-4 дни последните. Епидемиологичната обстановка и в Европа, и у нас предполага покачване значимо, което го очакваме след около 2 седмици, 3. Здравният министър обясни, че следи денонощно ситуацията в София. Тогава, когато преценим, че съществува някаква ясна тенденция, която да изисква мерки, бъдете сигурни, че вие ще бъдете първите, които ще го разберете. В област Бургас също отчитат плавен ръст на заболеваемостта в последните дни. Огнища на COVID-19 не са регистрирани. Свободните легла в COVID-отделенията са 123 и 12 са интензивните легла. Здравният министър е разпоредил 20% от леглата в болниците да са свободни за пациенти с коронавирус. Другото важно днес. Политически сблъсъци след разследването на ОЛАФ на обществената поръчка за доставка на автомобили за полицията ни.
парламента ГЕРБ излезе с декларация и поиска президентът Радев да оттегли кандидатурата си за втори мандат. Междувременно бившият вътрешен министър Валентин Радев заяви, че не е имал възможност да откаже подписването на разследвания договор. Пред Посветил нас генералният директор на ОЛАФ Виле Итала определи случая като класическа измама. Иво Никодимов следи казуса, обръщам се към него сега. Добър вечер, Иво. Новото известно по темата, да ни кажеш. Добър вечер. От ОЛАФ потвърдиха, че разследването им е за причините, поради които обществената поръчка е избрала автомобили тип СУВ, а не високопроходими за офроуд терени. Стана ясно, че условията са променени след подписването на споразумението за безвъзмездно финансиране от Брюксел и преди обявяването на обществената поръчка. Разследващите от ОЛАФ разполагали с документ, който давал отговор на въпроса кой е предложил и кой е одобрил промяната на условията за тип автомобил. Променени били и критериите за оценка, като е дадена по-висока тежест на цената и по-ниска на техническите параметри на колите, а е трябвало да бъде обратното. Има и още един интересен факт. Фирмата производител на въпросните коли е подала в съда заявление за фалит, забележете, на 24 февруари 2017 година. Въпреки това, на 20 април същата година, именно доставчик на нейните автомобили е избран за победител в обществената поръчка, обявена от МВР. Именно по тази причина ОЛАФ достигат до извода, че купените автомобили са били произведени през 2013-2014 година и до доставката им са държани на склад. Вижте още в репортажа, който подготвихме заедно с Деси Маркова. Докладът от разследването на ОЛАФ е изпратен на Европейската комисия. В него е описано нарушението, което е допуснато. Според условията за финансиране, Българското вътрешно министерство е трябвало да закупи високопроходими автомобили, но е купило други. Разследването на ОЛАФ, проведено в периода юли 2018-декември 2020, доказа, че Министерството е използвало евросредствата, за да закупи 219 SUV, повечето от които са били произведени между 2013 и 2014 и няколко години са били на склад. Не всички от тези автомобили могат да се използват за охрана на граници в насечен терен, без проходими пътища, каквито са изискванията. Всичко това означава, че парите, близо 6 милиона евро, не са похарчени. Харчени целево трябва да бъдат върнати. Според източници на Посвета и у нас, по време на разследването експертите на ОЛАФ са открили документ, от който е видно кой е предложил и кой е разрешил условията на поръчката да бъдат променени. Така, вместо високопроходими за всякакви терени, са купени автомобили с повишена проходимост. Освен това, при оценката на офертите, 40% тежест е трябвало да има предложението за цена, а 60% да е тежестта на качествените параметри. С въпросния документ било предложено при класирането на победителя цената да има 60% тежест, а качествата на автомобилите 40. Днес в социалната мрежа бившият вътрешен министър Валентин Радев обясни, че през февруари 2018 не е имал възможност да спре поръчката, защото тя вече е била минала през съдебен контрол. Радев коментира още, че когато е заел поста си, обществената поръчка вече е била приключила и доставчикът е бил избран. И определя политическите интриги около обществената поръчка като безсилие на създателя им. Откривам заседанието. Необходимия брой народни представители за вземане решение в зала. Скандалът се пренесе и в парламента. От трибуната ГЕРБ обвиниха Румен Радев, че се опитва да разпъне чадър над съветника си за разследването на ОЛАФ. Посочиха, че разследването на Европейската служба е заради променените параметри на обществената поръчка за доставката на автомобили за МВР, която е стартирала по времето на служебния кабинет на Румен Радев. Господин президент, не станаха ли твърди много провалите на вашия екип? Както се казва, какъвто чорбаджията, такъв и ратайте му. Господин Радев, вие сте срам и позор за страната ни. Като хора с повече опит в политиката ви призоваваме да се смирите, да признаете провалите си и най-почтено да оттегнете заявката си за втори мандат. От БСП контрираха. България е осъждана неведнъж за хора, които тук четяха СРС-та или подобни на тази декларация. Моля също да пазите авторитета на институциите. Скоро има избори и тогава хората ще се произнесат дали искат политици като Румен Радев или политици като Спас Гърневски. По-късно лидерът на БСП отказа да коментира темата с ОЛАФ с мотив, че е юридическо правен въпрос. Призова правото и законите да се произнесат по този въпрос.
Очевидно, първото произнасяне ще бъде от страна на прокуратурата, когато стане ясно дали, на кого и какви обвинения ще бъдат повдигнати. За сега е ясно, че цялата документация по обществената поръчка вече е в пред разследващите. На този етап от държавното обвинение не дават подробности с аргумента, че работата по разследването е в начален етап. Иво Никодимов с новото по случая от разследването на ОЛАФ. А въпросът за това как и кога са купени джиповете на МВР предизвика нов сблъсък премиер-президент днес. Президентството и ГЕР продължават да се сочат с обвинения. Темата, знаете, беше коментирана днес и в парламента и от вътрешния министър. Премиера заяви, че не знае защо президентската институция е вкарала неговото име в темата за разследването на ОЛАФ. Но както обикновено, крадеца вика дръжте крадеца или все някой му е виновен на това президентство. Борисов заяви, че не знае негово правителство да е провеждало подобна обществена поръчка за високопроходими джипове за охрана на границата. Вече си обяснявам защо толкова много искаха да има служебно правителство и какво са вършили служебните правителства и как са ги провеждали поръчките и то само за един кратък период от време. И като прибавиме там и грипените, какво се направи за един месец за самолетите, които искаха да купат за милиарди. В отговор на разпореждане на Борисов да направи проверка, вътрешният министър Христо Терзийски отговори, че джиповете, чието закупуване ОЛАФ разследва, са били по линия на помощ от Европейската комисия в размер на 160 милиона евро. Парите бяха отпуснати от Европейската комисия на България през 2016 година за справяне с миграционния натиск. Аз лично съм ги договарял тези средства. Е. Помна го като ден днешен. Нито първото ви, нито второто ви, нито третото ви правителство или член на някое правителство има вина за тази ситуация. По времето на управлението на служебното правителство бяха избрани изпълнителите на съответните договори. Терзийски напомни, че доклада на ОЛАФ е препратен на прокуратурата и има образувано досъдебно производство. Месец служебно правителство, 100 над 100 тира с цигари контрабандно са влезли за този един месец. И веднага с идването на третото ни правителство е спряна контрабанда. Борисов попита къде са отишли парите от тази контрабанда. В отговор на изявлението на премиера, по-късно в писмена позиция, президентът отново настоя да се търси отговорност от Борисов за скандала с колите на МВР. И пак поиска да се разследва защо се харчат милиарди без обществени конкурси. В текста се казва, че на 7 октомври 2018 от мястото на събитието премиерът се хвали пред медии с усвоените от правителството му средства и доставените автомобили. А днес няма спомен за обществената поръчка, договорена от подчинената му администрация. Президентската институция отново призовава за пълно осветяване не само на този случай, но и за проверка на изразходваните милиарди левове през последните години, включително в случаите, когато обществени поръчки не се провеждат изобщо. Тежка верижна катастрофа тази сутрин на магистрала Струма, отново в района на Сандански, както преди две години. Този път при отбивката за село Ново Делчево. Удариха се 5 автомобила и 2 микробуса, ранени са 4 души, 2 от тях са в болница, но без опасност за живота. Причината за катастрофата е несъобразена скорост и гъста мъгла. Автомобил, движещ се по магистралата в посока София, попада в отсечка с гъста мъгла. Намалява скоростта, с която се движи, но колите след него не успяват да го видят и последователно се удрят една в друга. Очевидци казват, че на един метър от кола до кола не се е виждало нищо и даже е имало и малко поледица от самата мъгла. Да. Ранените хора са от цялата страна, уточняват се. Има и чужестранни граждани, участници в ПТП-то. На пострадалите е оказана медицинска помощ в Петрич и Сандански, като двама са изписани за домашно лечение. Една жена е транспортирана за столичната болница Пирогов с по-сериозни травми. В Петричката болница е останал един мъж. Той е само с счупени две коляни капачета и травма на главата несериозна. Той остава в отделението за оперативни интервенции по-късно. А пък жената беше по-тежко пострадала. Тя е с щупване на таза и щупване на лицевите кости на череп. Три устройства, които предупреждават за наличието на мъгла по магистрала Струма, има в отсечката от Кресна до Сандански. От Сандански до Кулата обаче сигнализация няма, не е била заложена в проекта. Но Агенция Пътна инфраструктура инвестира в
изграждането на такива системи предстои изпълнението и на един проект, който е с Държавната агенция за безопасност на движение по пътищата, който ще монтира такава система на автомагистрала Тракия. Така че продължаваме дейностите, всички магистрали и скоростни пътища трябва да имат такива системи. Припомняме, че точно преди 2 години отново само на 3 км от мястото на сегашния инцидент стана тежка верижна катастрофа с 30 автомобила. Тогава загина мъж, който излезе от автомобила си, за да предупреди други шофьори за опасността. 13 други бяха ранени. А от тази сутрин Искърското дефиле в района на село Елисейна отново е отворено за движение. Огромната скална маса от над 4000 тона, която преди 6 дни се срути на пътя, вече е разчистена и автомобилите преминават свободно през участък. Своге е Ребърков. Предстои укрепване на скатовете по цялото дефиле. Зоя Велинова беше там. Отвореният участък от пътя през Искърското дефиле с нищо не напомня днес за огромното количество срутила се скална маса, която миналата седмица образува над 6 метра висока и близо 60 метра дълга скална преграда. Проблемният участък беше изчистен още вчера и единствено алпинисти правиха последни огледи за опасни камъни. Днес по пътя почти нямаше движение, тъй като шофьорите все още не знаеха, че е отворен. Но кметовете и местните хора си отдъхнаха. Доволен съм. Даже много доволен. Един проблем, който най-вече с превеждане на децата през ЖП линията ни беше голям проблем. Само тази верижна машина, която всеки момент ще бъде преместена, напомня за огромната работа, която беше свършена тук на пътя край село Елисейна, за да бъдат преместени над 4000 тона паднала скална маса. Това, което предстои, е укрепване на скатовете и то не само тук в района, но и по цялото Искърско дефиле, за да стане пътя още по-безопасен. Като цяло добре, че го отвориха, защото иначе маршрутът е много дълъг за обикаляне. Те бяха послали хората тук резервен, но е за по-високи коли вършеше работа. Добре е, можем да кажем, че много добре пътя, направен е и дано да няма повече такива неща неприятни. От пътната агенция съобщиха, че до месец предстои трайно укрепване на най-големия скален къст на срутището при Елисейна, а след това поетапно ще се укрепват скатовете по цялото Искърско дефиле. За това има проекти в Софийска и Врачанска област. От агенцията призовават шофьорите да карат особено внимателно в дефилетата и планинските участъци. А след наводненията в Бургаско ситуацията все още е сложна. Бедственото положение остава в селата Димчево и Кости, където, знаете, реките Факийска и Велека наводниха къщи и дворове. Вече започна описването на щетите. А ще има ли превенция срещу бъдещи такива наводнения? Въпрос към Давид Сукнаров. Село Димчево, където се намираме, остава най-засегнатото населено място след наводненията в Бургаско. Вече трета седмица водата не може да се оттече. До днес, когато нивото й започна да спада след спешното пробиване на дигата на река Факийска, очаква се към селото да пристигнат и още помпи, които да помогнат с отводняването, а от областна администрация Бургас търсят решение да се предотвратят подобни наводнения в най-критичните райони. Вижте още. Общо 4 помпи помагат за отводняването на село Димчево. Очаква се да пристигне и още една от Министерството на отбраната. Нивото на водата започна да спада и след пробиването на дигата на река Факийска. Най-ощетени са земеделците, чиято продукция е напълно унищожена от придошлите води. Именно те помагат на аварийните екипи за борбата с водата. Ние сме тук земеделски производители, доста сме ощетени. Надяваме се да отводнят абсолютно всичко и да бъдем обезщетени, защото сме загубили посевите, които са били посадени. А взетите мерки вече дали резултат. Всичко около 1,5 млн. Кубични метра вода е преминало от земеделските терени, които са наводнени към езовир Мандра. Около 10 къщи в селото обаче остават наводнени. Собствениците им все още са евакуирани. Хората имат близки, имат и техни имоти в града и се изнесаха по простата причина, че водата навлезе в техните къщи. Екипи на община Бургас вече обикалят къщите и описват щетите. В другото наводнено село Кости бедственото положение ще остане най-рано до утре. Река Велека вече се отдръпнала от къщите, но продължава отводняването. Тази нощ малко по-спокойно, но пак няма спокойствие, защото ние сме винаги в такова едно напрежение и днеска трябва да се поизчисти, виждате тук вода и кал.
Предстои областна управа Бургас да предприеме действия по изграждането на диги край река Велека, които да предотвратят последващи наводнения в Косци. Финансово ще бъдат подпомогнати засегнатите семейства и там. На този фон кабинетът отпусна 15 милиона лева за предотвратяване на последствията от бедствия на общините Благоевград, Гърмен, Ардино и Своге. Премиерът Борисов възложи на регионалното министерство да бъде въведена нова система от датчици, която да сигнализира на време за срутишни процеси в страната. Правителството гласува и 20 милиона лева за изграждане на иновативни центрове в училищата. Парите ще получат 113 държавни общински училища. През 2020 153 училища са се възползвали от националната програма. За втора поредна година 20 милиона лева за националната програма. На практика това са дейности, които се развиват в областта на природни науки, дигитални технологии, инженерно мислене, математика, и средствата ще получат 113 държавни общински училища. STEM центровете са не просто модерно оборудвани, обзаведени, електронизирани кабинети. Правителството гласува 65 милиона лева за провеждане на изборите. Общо парите за вота през април надминават 110 милиона лева, напомни премиерът Борисов. Одобрените днес пари са с 1 милион и 200 хиляди лева повече, за да бъде увеличено заплащането на членовете на районните и секционните избирателни комисии. Парите са за избирателните книжа, списъци, машини за гласуване и за осигуряване на подвижна урна или отделна секция за избирателите, поставени под карантина, задължителна изолация и за болните от COVID-19. БСП ще реши дали да подкрепи кандидатурата на Румен Радев и Илияна Йотова за втори президентски мандат след парламентарните избори. След заседание на изпълнителното бюро, Корнелия Нинова уточни, че в партията ще се постараят максимално бързо да преминат процедурата по този въпрос. Корнелия Нинова поздрави Румен Радев и Илияна Йотова за решението им да обявят намерението си за втори мандат сега и уточни. Знаех за изявлението на президента Радев предварително. Според Нинова, заявката на държавния глава за втори мандат е била нужна, за да се спрат определени внушения. Че президентът ще прави собствена партия и ще се явява на парламентарните избори. С ясната му и категорична заявка за кандидатиране за втори президентски мандат, смятам, че той сложи край на тези спекулации. Каза, че с Румен Радев са единодушни, че кандидатурите за президентските избори трябва да се обсъждат след парламентарния вод. По думите и принципите за промяна на модела на управление и за правене на политика, които президентът изброи на отчетната си пресконференция, от 4 години за БСП са истинска битка. За нас като партия не е необходимо в момента да се позиционираме къде сме. Ние сме се заявили за тези 4 години последователно, категорично и ясно. Изпълнителното бюро на БСП одобри водачите на листи за парламентарните избори. На въпроса защо лидерът на столичните социалисти Калоян Паргов не е сред тях, Нинова обясни, че бюрото определя водачите, но градската организация подрежда останалите в листите и може да го включи. А за първите в листите отбеляза. Почти две трети са икономисти, юристи, лекари, инженери, и това гарантира една сериозна професионална експертиза за предизвикателството, които ни очакват в следващите години. Корнелия Нинова ще е водач на листа в София и Пловдив. До днес България е получила съгласие от 52 държави за организиране на изборите за Народно събрание. Това съобщи пред журналисти вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева, която беше изслушана днес на заседание на Парламентарната комисия по външна политика. Захариева определи това като добър процент в ситуация на пандемия на фона на 61 държави на предишните парламентарни избори. Тя припомни, че министерството й е изпратило указания в задграничните ни представителства много преди да се знае датата за изборите, с ясни указания, допълнени в последствие и с точната дата. Външният министър посочи като основни трудности пандемията заради изискванията за PCR-тестове, страхове на хората и католическия Великден. Припомни, че много държави са ограничили движението между регионите и градовете за Коледа и Великден, за да не се разпространява коронавируса. Ние проиграваме дори и маршрутите. Искаме да сме сигурни как се минава, къде се правят PCR-тестове, защото държава в държава се налагат, и това сме го направили. Имат среща посланците с българските общности, също сме им дали указания да държат връзка с призив да се съгласяват да стават членове на секционните избирателни комисии. Предвидили сме в бюджета средства за защитни материали на СИК-овете, средства за PCR-тестове. Надявам се,
когато наближи 4 април, все пак ситуацията с COVID е по-благоприятна и да не се налага дълго карантиниране на хора, които ще изпратим от България, защото и това е един от рисковете. Сега към предстоящи промени, свързани с разхлабването на мерките. Утре в класните стаи се връщат 7, 8 и 12 клас. От началото на януари, знаете, присъствено учат и децата от 1 до 4 клас. Това прави около 60-70% от всички ученици. Кой е оптималният брой ученици в училище и как ще се преценява обстановката от тук нататък? Защото, знаете, другият месец предстои в клас да влязат и останалите класове. Очакваме да научим сега от репортера ни Елиана Димитрова. Гимназистите от 8 и 12 клас не са присъствено на училище от 29 октомври, а седмокласниците от средата на ноември. Единодушно беше решението тези три класа, 7, 8 и 12, първи да се върнат на училище заради изпитите, които им предстоят. Сега обаче идват въпросите. Ще се спазват ли мерките за безопасност? Ще се увеличи ли заболеваемостта? И няма ли отново да се наложи тези ученици да се върнат от дома? За сега отговори няма. Може би обобщението е в думите на вирусолога професор Александрова. Да се следи процентът на заболелите и ако се наложи, ситуацията да се коригира, вижте още. В езиковата гимназия Иван Вазов Пловдив утре ще се върнат една четвърт от всички ученици или 18 паралелки в 8 и 12 клас. За да се избегне засичането с учениците от съседната гимназия, часовете ще започват по-късно от 8:30. Напълно сме готови да посрещнем учениците, още повече, че това е най-голямото ни желание. В училището е осигурена сигурна среда, осигурили сме маски, ако децата не си носят, тъй като сега вече е задължително това да бъде и в учебните часове. В столицата присъствено на училище ще се върнат 31 000 седмокласници, осмокласници и 12-класници. Това са около 25% от учениците от 5 до 12 клас, което означава, че училищата няма да са пренаселени. Не в никакъв случай, напротив, казвам много балансирано, много плавно. Аз лично от обратната връзка, която имам през колегите и от среща с ученици, те с нетърпение очакват да се върнат в училище. Всеки директор трябва да организира спазването на мерките за безопасност, както са записани в заповедите на министрите на здравеопазването и образованието. На входовете не трябва да се допуска струпване на ученици, там ще се наблюдава дали има деца с симптоми. Всяко училище има най-малко 2-3 входа и изхода, всички те ще бъдат отворени и ще има график, откъдето ще влизат и излизат учениците от различните класове. Движението в коридорите ще е в определените посоки, ще се дезинфекцира, стаите ще се проветряват, ще се използват и закупените вече въздухопречистватели. Колкото до носенето на маските... За учениците от 5 до 12 клас е задължително, с възможност, да, включително в час, с възможност за решение от гледна точка на така наречените почивки от носенето на маски, т.е. при отворени прозорци, при почивка, но в общите помещения това е задължително, при коридорите, разбира се, навън на двора също могат да бъдат без маски, ако няма смесване на групи. Децата от 1 до 4 клас може да са без маска в клас, защото са само с един учител. Ако обаче учителят или училището реши, те също трябва да са с маски в час. Учителите вече няма да са с шлемове, а задължително с маски. Според Ваня Кастрева, след влизането на големите ученици в училище, ситуацията стриктно ще се следи. Ще се проследи какъв ще бъде процента на заболелите. Затова има и специализирана платформа, карантина, на която директорите на училища имат задължението ежедневно да нанасят данните за тяхното училище. Според вирусолога професор Радостина Александрова е много важно да се спазват мерките за безопасност след връщането на големите ученици в клас. Ще има ли обаче повишаване на заболеваемостта? Пълно е възможно да се наблюдава такова покачване. Сега отделна тема е как то може да бъде обвързано конкретно с училищата, тъй като те в крайна сметка отразяват това, което се случва в обществото. Всяко нещо, знаете, се следи и решенията се взимат в динамика въз основа на ситуацията. Идеята е, след като се видят данните на заболелите след връщането на големите ученици, ако се наложи, ситуацията да се коригира. Сега към интересен казус, който засяга пристигащите в страната и косвено, разбира се, техните близки и роднини. След полет от Лондон, властите у нас не признаха тестовете на две българки, направени на острова, и така те остават по 10-дневна карантина, поне докато не си направят нов тест у нас. Причината –
Никъде в бланките, които носят, не пише, че тестът е PCR. Цялата история и отговорът на здравните власти разказват сега Милена Кирова и Борис Сотиров. Мария и Геновева пристигат от Лондон. Самолетът бил от големите и пълен. С кацането на българска земя им съобщили да не стават от местата си, за да ги извозят на групички. Стояхме около час, докато не извозят всичките групички по групички. Започнала проверката за PCR тестове. Мария, която вече е изкарала вируса си, направила тест в държавната лаборатория в Лондон. Държавната лаборатория е безплатно. Частната лаборатория започва от 100 паунда. Показала отрицателния резултат от своя тест на телефона и хартиената бланка с баркод. Правен ми е 48 часа преди пътуване. Това е номерчето, което там не се работи с химикалчи и лищи. С този безплатен държавен PCR тест ми казва, че е невалиден. Трябва да бъдат изписани имената на лицето, че тестът, който е извършен, да бъде по метода на PCR, датата на извършването и още няколко паспортни данни, които тук не се съдържат. Ключовата дума е PCR. Няма я и в SMS-а на Мария. За Рези това не е първият подобен казус с държавната лаборатория в Великобритания. От британското посолство ни е дадено становище, че не всички тестове, извършвани в тази лаборатория, са по метода на PCR. Тоест, ние няма как да знаем, ако изрично не е упоменато в лабораторния резултат, че е PCR. Мария и Геновева остават под карантина, а утре ще си правят нови тестове, на които ще я има думата PCR. Можете да задавате въпроси за всичко, което ви интересува относно ваксините на сайта ни bnt-news.bg. Знаете, БНТ първа реагира и даде възможност всички ваши въпроси да получават професионални и бързи експертни отговори. Другото важно днес, крупният бизнесмен Миньос Тайков е пуснат под домашен арест, реши апелативния специализиран наказателен съд. Стайков беше в ареста от септември 2018, когато беше задържан за данъчни престъпления и пране на пари. По-късно беше обвинен и за злоупотреба с еврофондове. А бизнесменът от Ямбол, този от чиято камина бяха откраднати близо 1 милион лева, по случай вече има и задържан, за първи път допусна телевизионен екип в дома си. Милен Иванов не пожела да застане пред камерата, но разказа подробности за кражбата. Какво видя екипът ни, включваме Деси Петкова. Добър вечер. В този блок, в апартамент на първият етаж, е извършена кражбата през месец октомври миналата година, но извършителят е задържан преди броени дни. Пострадалият бизнесмен разказа, че престъплението е извършено перфектно, тъй като е нямало никакви следи. Дори когато се прибрали със семейството си вкъщи, видяли единствено разхвърлен багаж от раницата на сина му и това, че вратата била отключена, но той не се усъмнил. Казва, че са му откраднати близо 950 000 лева. Това става ясно от изследването с полиграф, на който е подложен Иванов и неговите близки. И наистина изследването показва, че те са разполагали с такава сума. За престъплението е задържан 44-годишен мъж от Бургас, но до момента от парите са намерени едва 56 000 лева. Къде са останалите? Имал ли е той съучастници в тази кражба? Не е ясно, тъй като задържаният отказва да говори към момента и се възползва от това си право. А бизнесменът Милен Иванов казва, че най-вероятно кражбата от тях е станала случайно. Апартаментът е избран на случайен принцип, защото той не познава нито извършителят, който е задържан, нито първоначално задържаните шестима души, които все още се установява съпричастността им към това престъпление. Но повече за срещата ни с пострадалия бизнесмен в следващия репортаж. Милен Иванов ни посреща в дома си. Разказва, че според него крадците са намерили парите в камината случайно. Влезли в апартамента му с подправен ключ. Взели парфюми, злато. Намерили портмоне, в което бизнесменът имал 7 милиона виетнамски донги и 450 бразилски реала, останали от екскурзии. Взели ги и захвърлили портмонето. Крадецът първо отваря този шкаф, взима от него парфюми, след което забелязва процепа в камината. Камината е правена преди 10 години. Там няма специален тайник, а парите са били в отвор, част от декорацията на камината. Където е тук, вече е страната.
Крадецът видял парите, взел раницата на синът на бизнесмена, натъпкал ги вътре и излязъл. В жилището имало и още пари, които крадецът не намерил. Милен Иванов казва, че никога не е виждал и не е чувал за крадецът. Познавал само един от общо шестимата първоначално задържани, който работил в автосервиза, където си поправил колата, но нямал контакти с него. А за кражбата е арестуван Валентин Леков, по-известен в родния си Бургас като Валю Ключаря. Той се завърнал наскоро от Лондон. Има богато криминално минало. Думът му е опасен с камери. Съседите му не могат да повярват какво е направил. Много добро момче. Много е разбран. Тих, колко години стана, само не сме чули. Парите ямбулския бизнесмен събирал с години и те били от дейността на фирмите му. След като стана ясно, че пловдивска фирма е изхвърлила на свой терен опасни луминесцентни лампи с живак, за които наши зрители сигнализираха, днес от компанията заявяват, че са готови да отстранят сами отпадъците от своите имоти. Заявяват обаче, че те не са изхвърлили отпадъците там, както и че очакват местните компетентни институции да вземат превантивни мерки, за да не се допускат подобни случаи, в които търговски дружества да търпят неблагоприятни последици заради недобросъвестни лица. От общината вчера вече почистиха луминесцентните лампи и ги депонираха на място, което отговаря на стандартите за такъв тип опасни отпадъци. Припомняме, че след сигналът на Българската национална телевизия за опасните осветителни тела, които съдържат живак, полицията започна разследване. Извършителите обаче все още не са открити. И сега към случая Навалния. Германия и Австрия не изключиха въвеждането на санкции срещу Русия след решението на Московски съд да замени условната с ефективна присъда на най-яркия критик на президента Владимир Путин. След заседанието по централните улици на руската столица и на други градове се проведоха шествия в подкрепа на Навални. Какви са ходовете на екипа на опозиционера и как реагира Кремъл? Вижте. Часове след обявяването на съдебното решение, Алексей Навални да лежи в затвора 2 години и 8 месеца, по улиците на Москва излязоха стотици, за да изразят недоволството си. Събиранията не бяха разрешени от властта и за пореден път бяха овладени със сила. Задържани са повече от 1400 души. Вчера прозвучаха призиви за неразрешени акции. Имаше и желаящи да ги организират. Полицията реагира доста решително на това. И реакцията на полицията беше оправдана заради заплахите, които можеше да възникнат в хода на провеждане на подобни неразрешени акции. Москва посрещна деня спокойно. Хората са разделени в мнението си за Навални, но не е в искането си за промяна. Това, че хората протестират, мисля, че е правилно. Хората се измориха. Те не са глупави. Виждат, че ги доят. Частично се повтаря случващото се в Беларус. Берлин отново настоя за освобождаването на Навални. Като член на Съвета на Европа, Русия се е съгласила да спазва Европейската конвенция за човешките права и да изпълнява решенията на Европейския съд по правата на човека. Ето защо германското правителство и лично канцлерът настояват за освобождаване на господин Навални. А българският разследващ журналист Христо Грозев показа опита на компанията и в Руше, заради която осъден Навални да не се намесва в казуса. В серия Туйтове той показа нейни противоречащи си становища. В последното се казва, че е аполитична и не желая да коментира, а в предишно сама посочва, че дейността на братята Навални не е навредила на дейността й. Присъдата на Алексей Навални ще бъде обжалвана. Едва ли обаче ще има окончателно решение преди парламентарните избори през септември, което значи, че Навални отново няма да може да се яви на тях. И коментар от България. Премиерът Бойко Борисов определи осъждането на Навални като неприемливо. В профила си във Фейсбук Борисов пише, че Навални трябва да бъде освободен максимално бързо и още, че съдебните процеси не трябва да бъдат политизирани. А продължаващото насилие срещу мирно протестиращи руски граждани е недопустимо. И външният министър Екатерина Захариева коментира решението за Навални и думите на говорителя на Руското външно министерство Мария Захарова, която посъветва Запада да не се меси във вътрешните работи на Русия. Никой държава няма право да се бърка във вътрешните работи на друга, но тогава, когато става въпрос за съмнение на използване на съдебната система за политически цели, няма как да не сме притеснени. Всеки има право на честен процес и на защита на гражданските и на човешките права. Всеки има право на мирен протест. Самата Руска федерация е ратифицирала поредица от конвенции, включително е член на Съвета на Европа и има и решение на Европейския съд по правата на човека, който е на Съвета на Европа, по този казус, по казуса с Алексей Навални. Така че това не е намеса във вътрешните работи, но няма как
да не изразим тревога и несъгласие с това, което се случва там. А президентът Радев застава зад инициативата за изграждане на нова национална концертна зала в София. На Дондуков 2 той се срещна с ръководителите на организациите, учредители на Обществения съвет на инициативата. Страната ни има нужда от нова национална концертна зала е общото мнение. Тя няма да измести зала България, а ще разшири възможността за изява на българските творци. Проектът предвижда, освен голяма акустична зала, да има и няколко по-малки, както и музей на българската музикална култура. Ще има и учебен комплекс по музикално изкуство. Продължаваме да удивляваме света с силата на нашите таланти. Нашите творци, които и гастролират и работят на най-престижните световни сцени. Но те заслужават да имат най-сетне зала, нова зала, красива и функционална, тук в своята родина, в която да могат не само пълноценно да репетират и да радват българската публика. И сега към една от най-интересните новини от международните. Основателят на Амазон, Джеф Безос, се оттегля от поста главен изпълнителен директор на компанията, която създаде в гаража си преди 30 години. Мястото му ще заеме Анди Джаси, а промяната ще е факт през втората половина на годината. Безос обясни, че работата в Амазон изисква толкова много, че е трудно да правиш каквото и да било друго. Джеф Безос е най-богатият човек в света според списание Forbes със състояние от 200 милиарда долара. Компанията му, създадена през 1994 с цел онлайн продажби на книги, днес има 1 милион и 300 хиляди служители по целия свят и значително по-широка сфера на дейност. Ръстът в продажбите на компанията Amazon в годината на пандемията 2019 е 38%, а печалбата й почти се удвоила и надхвърля 21 милиарда долара. 57-годишният Безос подчерта, че не се пенсионира и ще продължи да участва в големите решения на Амазон, а огромната си енергия ще отдаде на фондовете си за борба с бедността и климатичните промени. Космическата компания Blue Origin и вестник Washington Post. Промените при големите играчи обаче не са единствените, които могат да доведат до обрат на пазара. Затова и последните дни всички говорят за една сделка, тази с акциите на компанията за продажба на компютърни игри GameStop. Какво още ще научим за нея в Бизнес БГ тази вечер? Сега от Илина Бисерова. Добър вечер. Към една от най-актуалните теми през последните дни наистина или конкретно за тази, която преобърна интересите и пазарните спекулации на Уолл Стрийт. Хаос, спорове и скандали между малки и големи инвеститори и предприемачи заради скока на акциите на една конкретна фирма за компютърни игри GameStop. Ще ви срещнем с българина, финансов консултант и трейдер, който лично е търговал с акции на въпросната компания и е спечелил. За изкривената реалност, очакванията на фондовите пазари и крехките нагласи за развитието на икономики. Бизнес БГ в 21 часа. Бизнес БГ само след минути в ефира ни. И киното също е бизнес. Звездите на този бизнес, ако имат късмет, понякога получават златни глобуси. Мария Бакалова е първата българска актриса, номинирана в категорията най-добра актриса в мюзикъл или комедия в 78-то издание на наградите Златен глобус. Голямото признание идва за ролята и във филма на Саша Баран Коен Борат 2. Best performance by an actress in a motion picture, musical or comedy, Maria Bakalova, Borat, subsequent movie film. В категорията най-добра актриса в мюзикъл или комедия са номинирани още 4 актриси, сред които Мишел Пфайфър и Кейт Хъдсън. Още с премиерата на Борат 2, Мария Бакалова е забелязана от американската критика, която обяви появата й като фантастична находка, а изпълнението й за автентично и потресаващо добро. Първо, изключителен успех за нея като актриса, изключителен успех за българската актьорска школа. Все пак тя е откуса на Иван Добчев в Националната академия за театрално и филмово изкуство. Въобще тази номинация ще даде един по-голям фокус към българските актьори, които участват и в български филми, защото именно Мария Бакалова е забелязана в бащата на Кристина Грозева и Петър Вълчанов в Карлови Вари. Мария, това, което, към което се устремила, не спирай, не се отпускай,
и бъде се така смела и агресивна. Борат 2 е номиниран и за най-добър филм, мюзикъл или комедия, а Саша Баран Коен за най-добър актьор за своя филм и за поддържаща роля във филма на Арон Соркин. Наградите Златен глобус ще бъдат раздадени на 28 февруари и ще бъдат излъчвани онлайн. Congratulations to all the nominees. Още за тази и други теми можете да чуете на сайта ни в секция Чуй новините днес. Ето как звучи. 7 автомобила са се сблъскали между Петрич и Сандански в района на Ново Делчево тази сутрин. От началото на февруари БНТ пусна уникална за българското онлайн пространство технология на база изкуствен интелект, с която потребителите слушат новините от деня. Вече можете да ги слушате, докато ползвате телефона си или сте в движение. Всички новини се зареждат автоматично в плейлист. В следващите седмици предстои да се добави и възможност за персонализиране на листите за слушане и опция да се избират новините по категории, по рубрики и според личните предпочитания и интерес на всеки зрител. И така, новини с водещ, новини без водещ, сайта на БНТ вече ви предлага избор. Там може да четете, да гледате или само да слушате. Да, и ще демонстрираме това приложение тепърва, за да видим как работи. А тази вечер по БНТ 1 започва нов сериал с голямата награда на Руската киноакадемия за най-добър филм. Оптимисти се казва. Гледайте Оптимисти в 21.30. Тези, които избраха нас вместо сайта на БНТ. Приятна вечер. Приятна вечер.